И така, заето да говорим консервантите. Нещата, които правят така, че киселото мляко да издържа около година извън хладилника. Са навсякъде. От E200 до E290. Има една група, казахме, на нитритите, която е предимно в местните продукти. Тя се разпада до нитрозамини, които са откровенно канцерогени и дават рак на черен дроб и бъбреци. Да, не, много са. Много са. Ние миналия път ги писахме тях. Групата на сулфитите и на бензоатите, като естерите и солите на бензоената киселина също никак не са безвредни, са повече в соковете, в замразените плодове, в замразените зеленчуци, в най-различни плодови консерви и затова би трябвало хората най-после да се ориентират при това изобилие на пазара, да консумират повече сурови плодове и зеленчуци, да не се дават на децата сокове от кутии, независимо дали са с сламка или без сламка и колко атрактивна е опаковката. Като изключително вредни, но смяташ, че може би няма все пак в храната E240, защото е формалдехид. Това е в световен план забранен E240. За E210 въобще не се знае, че дава детска хиперактивност. Обадете ми се, защото ми е интересно дали формалдехид. Проблема е, че освен това, което изтъкнах до тук, че едно води до най-различни и в зависимост от индивидуалния терен прояви негативни симптоми. Може да води едновременно до гадене, до повръщане, до светочувствителност, до светофобия, до алергия, до астма, до уртикария. Зависи. Добре, какви количества трябва да изедем, за да доведе до подобно нещо? Едно вредно е. За някой, например, един витамин, който синтетичен се използва в храната, упоменато е там в литературата, която ползвах за предаването, че до 25 мг на 200 грама продукт, нищо. След това обаче вече има един цял поменик от вредни въздействия. Проблема е, че ние ядем ежедневно различни продукти с едно или повече ета вътре. Това нещо кумулира, натрупва се и създава терен на токсичност. Нека все пак да кажем на хората, че тук, понеже са написали по еднакъв, това са безвредните. Ето тук E296 от 306 до 309. Консерванти. Има ябълчна киселина, лимонена киселина, аскорбинова киселина, познати и тук си написала с черно много опасни. Да, само че не са забранени. 310, 320 и 375. Опасни. Тези се предполагам, които водят най-често до тези увреждания, за които говориш. Най-различни увреждания. Блокират храносмилането. Да, консерванти. Има един консервант, който води дори до промяна на свойствата на хемоглобина и до тъй наречената метхемоглобинемия, което е състояние значи, много целият лист опасно сме за написали живота. тук консерванти, разбрахте от коя цифра до коя са. Дай да продължим сега с... И за антиоксидантите сега стигнахме до 400... Гумите тук ми бяха интересни, но ти кажа, че в много неща има гуми. Аз предположих само в дъвките. Оказва се, че не е само в дъвките, стабилизатори, сгъстители, те са емулгатори или всичко. Да. Сега има опасни от тях 401. Те са от 400 до 495, нали така? 401 блокира усвояването на витамините и минералите в храната. 435 води до затлъстяване. Това са опасни или опасни? Не са забранени. Да. Не, тук няма забранени. Тук затлъстяване 435. Затлъстяване и кожна алергия. 407 рак, за който обаче още се спори, тъй като този 407 се разпада в организма до вторични токсични продукти и неговите метаболити всъщност са канцерогенни. Значи, дай само да напишем затлъстяване. Това е рак. Това е рак. Затлъстяване и кожна алергия. Намаляват усвоимостта на храната. И какво беше? Затлъстяване. Сега 450, 461 и 2 и 3. 460 до 63, 450 блокират храносмилането. Значи на храносмилането само напиши някъде. Аз се надявам, че някой от най-любознателните с химикалки сега и пише. Да, предполагам това. Сега има и безвредни. Пектина. Всички знаем, че пектина е сгъстител. Кой номер е? Пектина е 440, той е безвреден. 422 е глицерина, който се използва повсеместно. Тук вече безвредни ли пишеш? Чакай да ги разделя по някакъв начин. Да. Дай с... Добре, ще напишем безвредни.
Значи пак припомням, че от 400 до 495 са стабилизатори, сгъстители, гуми и емулгатори. Има ги в много продукти. Има ги в брашната. Да, така, в местни продукти разбрах, че ги има при колбасите, за да консистенцията да е добра. Но все пак глицерина не е чак толкова страшен. Това е 422, стига да е това. Всички желиращи бомбони, те имат и отцветители обаче, и то понякога от токсичните отцветители. И ксантина е 415. Това са безвредни. Полезни, безвредни, да. Няма проблем да ги има. Следващата група са на минералните соли до 585. Да. Минерални соли и регулатори на киселинността. Това не е ли добре? Киселинността да е снижена в организма, минерални соли, пием витамини, за да поемем витамини и минерални соли. Виж сега, има едно такова нещо. Минералните соли, минералите, микро- и макроелементи и витамините трябва да бъдат клетъчно усвоими. Когато се синтезират в лаборатория, те са други оптични изомери. Значи, освен, че може да напишем на едно нещо формулата и тя да е идентична с тази, която сме установили за едно вещество, което е в цитрусите, примерно. Когато влезе в организма, аскорбинова киселина и витамин С, едното от лаборатория, а другото от портокал, да речем, те имат различен ефект върху чувствителните структури, защото в пространството са организирани различно. Но няма да е вредна аскорбиновата киселина. Не е вредна, но няма този ефект. И понеже фармацевтичната промишленост дозира много високо тези неусвоими на практика, усвояват се до към 10% само тези неща. Тази макродозировка всъщност дразни храносмилателния тракт, стават нечувствителни, като полирани чревните власинки, появяват се алергии. Добре, значи тук са от 500 до 700, така ли е? До 585. Има ли вредни? Не, тук няма. О, слава Богу. Тук не е ли твой любим натриев глутамат или не? Сега стигнахме до него. Значи от 600 до 699. Само да напишем, че от 500 до 700 няма вредни, които да създават голям проблем. От 500 до... Тук има една втора класификация. От 500 до 585. Това са регулаторите на киселинността и макар и синтетични соли, няма вредни. Прилично е. И сега стигаме до нещо наистина кощунствено. Това са 600 до 699. Групата на подобрители на вкуса. И какво точно подобряват? Може би смъртността, според мене, е силно подобрена. Слагам го в много големи кавички. Подобряват вкуса. Сега, че има и други, които никак не са лицеприятни, има, но аз искам да напиша просто на цялата страница 621. На химически това е М е моно, С е содиум, Г е глутамат или еднонатриев глутамат. Натриев глутамат. Само секунда искам да те попитам, понеже ще се махнем вече от гумите и тези подобрители, които се слагат в хляба много често и ще говорим за натриевия глутамат. Знаеш това, което прави много благородно начинание, земеделския министър, да се следи много за храните, за всичко, което има в тях. Скочиха обаче производителите точно на хляба, казвайки, че не може без тези подобрители, защото пшеницата вече е фуражна и е различна от тази, която е била преди и това, което преди не е било нужно. До друго, обаче хората вече измислиха да си правят хляб вкъщи, горките производители, защото има машини за хляб, които няма нужда от такива и хляба става доста приличен. Брашното, аз имам такава машина за хляб, брашното дали пак няма подобни неща или не им е нужно в брашното да го слагат? Когато е пълнозърнесто, когато са трици, мой приятел психиатър, който се занимава и с хранене, си правеше хлябове и без никакви ета, сигурна съм, аз съм ги яла. Той правеше много интересни хлябове в зоната. Най-вероятно тези, които си пише, че набукват сами брашна и така нататък. Можеше да постигне чудесна консистенция без такива неща. И това е написано с големи букви. Ако го видите някъде, не купувайте продукта в никакъв случай. Е621. Може да го видите въобще не така. Така ли? Може да го видите просто като глутамат. Може да го видите просто овкусител. И така съм го срещала. Има една книга на един много интересен, честен американски учен. Ще покажем след малко къде се съдържат и разказвай. Той има една издадена книга, сравнително наскоро, за вкусовете, които убиват. Така се казва книгата. Така. Екситоксините, вкусовете, които убиват. Сега, това е един екситоксин. Какво значи? Екси произлиза малко по-българено от думата ексайт.
на английски, което значи възбуждам. Да. Тези вещества, содиум, моносодиум глутамата, глутамата, естерите, солите на глутаминовата киселина, всъщност са много подобни на естествен мозъчен невромедиатор, при което като влязат в организма, започват да дразнят съответните чувствителни структури, които би трябвало да реагират само на естествения вътрешен невропредавател на информация. И се получава, представете си едно светкане, се едно едни фойерверки в мозъка, нарушава се изцяло програмата на мозъка, която осъществява подаване на химични сигнали и започва едно превъзбуждане. Това е най-сигурното средство да се получи епилепсия, психично объркване, ранна загуба на паметта, може би този Алцхаймер, който така ескалира, е пряко свързан с тези екситоксини, между които и от следващата група аспартама. Значи, содиум-глутамата е едно естествено вещество, миналия път го казахме, което се съдържа във водораслите. Но извлечено от тях без точно това не можем да разберем, Гала. Че природата е едно мъдро нещо. Не можеш да определиш, че онова там вътре единственото е важното. Защото то е важно в хармония с останалите неща вътре. Разбрахте, сега ще кажем къде. Чакай, трябва да видим реклама, Мария. След това ще погледнем продуктите, ще кажем къде може да се намери натриев глутамат. Прословутия аспартам, който се оказва, къде го няма. Че по цял свят се установява, че е изключително опасен и въпреки това не е забранен. Вярвам много на Еленко Ангелов за това, което ни говори, защото се оказва, че това е световна конспирация, водена от икономически интереси, разбира се. Веднага след рекламата ще научите още много. Ето ме. Идвам. Тук, ако обичаш, обаче. Ще виж какво съм натрупала. Да. Това беше последното, което говорихме и се оказа, че е изключително опасно. Купчината може да е огромна, обаче ето всичко, което като го хапнем. Сега можеш ли да хапнеш една такава солетка и да затвориш кутийката и да я пребереш? Аз ти казвам, че аз не мога. Дали ще е това, дали ще е чипс, дали ще е снак. Между другото... От седмица какви вкусни солети ми донесе Снежи. Направо нямаше по-вкусни с сиренци, аз съм получавала това, което колегите споделят. Мислих си, че ще изям две, изядох всичките. Точно така. Не само доктор Ръсъл Блейлък пише екситоксините, вкусовете, които убиват, а доктор Дороти Кригер още 45-та година всички симптоми, обобщавайки от това, което се случва в китайските ресторанти, благодарение на това, че вече е синтетичен натриевия глутамат и разговаряйки с много пациенти, документирайки много клинични случаи, оформя синдром на китайския ресторант. Това си е цяла болест. Добре, кажи ми къде го има тук според теб? Навсякъде, абсолютно. Значи, тук освен глутамата има и много вкусители, много други подобрители, но във всички тези, които дразнят вкуса, солетки, солени бисквитки, пържени ядки, тук нямаме пържени ядки. В солените неща е глутамата, така ли не в сладките? В солените и тези, които те разяждат. Слага се във всички подправки, абсолютно всички такива подправки, във всички супи. Аз съм го чела направо написано в супите, без да се притесняват въобще. В комбинираните новите подправки, които са таинствени, всъщност едно от таинствените неща е вътре глутамата. Проблема е, че сутрин като стане детето и изде мой любим круасан с 4 ета, от които 2 вредни, и след това изпие аспартама тука, след това баба му прави, не то в училище си прави такава супичка. Вкусители, какво са вкусителите? Това е вече така ще бъде, тарикатите това ще направят. Натриев глутамат. Ето го, да. Чисто, ясно и категорично. И веднага ще ни отговорят, знаете ли в какви малки количества? Ние ще им кажем, знаете ли, че го едем всеки ден? И освен вашето е вътре, имаме още 1000. И това всичко влиза в черния ни дроб. И при тази екология, черния дроб, бъбриците, цялата ни очистителна система е задъхана. Пак повтарям, доктор Чен Силей 1963 година казва, човечеството вече е навлязло в едно безсимптомно отравяне. А от 63 до 2010... Тоест, организма ни толкова е привикнал на малки дози отрова, че вече ние сме сенсибилизирани, така да се каже. Обаче не реагираме, а след това изведнъж се появява на 40 годишен адвокат, да речем Алцхаймер. И той не знае от какво е. Множествената склероза, всички мозъчни болести, благодарение на това, че ваксините съдържат живак и разни други токсини и нещата кумулират, сега основно се дължат на тези възбудни мозъчни токсини в храната. Съдържат живак се оказва нещо изключително важно и много сериозно. Да, може би трябва и за тежките метали да поговорим и къде ги има в някои от следващите предавания. Ние ще поговорим, но ти си написал нещо, което много ме впечатлява. Детска хиперактивност и аутизъм. Искаш да кажеш, че
някакви добавки могат да доведат... Да, аз бях оставила за накрая, но виждаш, че ти сама се стресна като родител. Аз се стреснах, да, защото това са проблеми, които се срещат често. Аз съм ги извадила. Всички лечители или лекари, които се занимават, понеже лекарите вече издишаме и започнаха хората да търсят какви ли не други начини, за да си помогнат на децата. Всички в крайна сметка, които наистина водят до някакво подобрение лечебни техники, започват с храненето. Аз познавам хора, които наистина не са лекари, но ги търсят. Явно децата получават подобрение.